Ах, най-накрая мога да се отпусна без да чистя къщата. Не съм оставила мръсотията да се натрупа, а съм открила този фантастичен робот. Той почиства, метне и мие цялата къща, докато аз гледам любимия си сериал. И дори не се налага да го презареждам или почиствам, защото, когато приключи, сам се връща в станцията за презареждане и се самопочиства. Веднага, щом го отворите, свържете го с мобилния си телефон и го активирайте. Той ще направи карта на цялата къща и ще почисти всеки ъгъл. Освен това, разпознава препятствия и стъпала. А ако имате килими, ще почисти и тях. Кликнете върху "Разбери повече", за да се възползвате от ограничената оферта с 70% отстъпка, която изтича днес.